Здравейте, хора! Днес ще да правя истина ли се осмеляваш? Добре, тъй като никой не ми беше задал въпроси, аз реших да си измисля сама мои въпроси и да отговарям на тях или да се предизвиквам. Така. Избирам предизвикателство. Предизвиквам се да направя предно кълбо, предизвиквам се да покажа моето училище на вас фенове и предизвиквам се да ви призная една моя истина. Добре, избирам да призная една моя истина. Така, когато бях на една сватба на кака ми, както виждате, имам букет, аз не фанах така букета, както казвам на всички. Букета падна пред мен, затичах и го взех. Не съм фанала букета точно така, както аз го представя. Или да съм скочила и да съм го фанала, дори така не съм. Разбирате ли? Просто той се разпредуши, стана няколко части и аз и две още момиченца взехме две части, аз взех най-голямата част и после те му моляваха да вземат тази част, едно от тях да вземат тази част, но аз казах, че не искам и не си я давам. И така. Това е една моя истина. Така. Извинявайте, че не правих отдавна, не съм правила видеоклипове. И затова стана така. YouTube фенове. Обичам ви много. И до нови срещи с другия видеоклип, който сигурно ще ви покажа как да си направите кадрици. Аз го имам готов на телефона, но не знам дали ще го покажа, защото той е разделен няколко части и трябва да пиша първа част, втора част и не знам колко ще ги търся и дали ще ги разбъркам. Така, другия въпрос. Да, взех много да приказвам, така че другия въпрос. Така, избирам лъжа. Лъжа ли е, че си се унала с твоето гадже? Не е лъжа. Наистина се унахме един път. Както искаме да си вземе, дай 5. Като се затичаме, знаете как се дава дай 5. Без това направихме дай 5 с устата. Така. Извинявайте, че не е толкова голяма светлина, но сложихме току-що штори и те пречат още повече на светлината, отколкото преди. Там ще светлина, дори съм светнала лампата, за да балансирам горе-долу светлината. И така. Сигурно в другия ми клип ще ви показвам какви татуировки имам. Не знам вие дали ги знаете, че аз не са татуировки или не знаете, но да, това ще ви покажам. Но наскоро не съм си правила, имам само една на крака. О, колко кадрово. И така. Може да покажа да ви кажа съвети за косата. Да се гримирате, лице да ви е мазано, както моето. И мога да ви качвам още много песни. Само ако искате, мога да качвам много песни. И така. Това е от мен за сега. Довиждане, фенчета! Заповядайте в новия епизод на Бляскаво, или както вие го наричате, Петя.